събирането, подготовката на масната тъкан отнема някъде около половин час. След това самото инжектиране, т.е. трансфера на масната тъкан, става за сравнително бързо, може би 15-20 минути. Т.е. цялата манипулация няма да бъде повече от 45-50 минути. Под пълна анестезия, затова ще трябва после да останеш за малко тук, за да може да се възстановиш от анестезията и спокойно да си отидеш после вкъщи. Добре, а нещо вкъщи освен лед там? Нищо. Лед и вазелин, вазелин и лед, лед и вазелин, това са двете неща, които трябва да правиш. Добре, пуснеш ли направиш? Хубави. Няма да се кътна мама от това радио. Не. Значи това е метод, който ние не можем от него да искаме прекалено голямо увеличаване. Някакви супер грамадни устни, нещо, което едва ли не да свиркат таксиджиите и да се блъскат по кръстовищата, да се представят разни неща. Това първо не е моя стил на работа. Аз винаги съм бил на мнение, че един хирург трябва да направи нещата така, че да изглеждат на първо място естетично и на второ място почти да не личи, че нещо е правилно. Това ти вярвам, защото като ми направим носа, нали? Добре, това е. Идват, взимате и започваме. Добре. Да, видим какво ще направим.